Преди всичко започваме с един репортаж, едно от серията специални интервюта с експерти по медии, иновации и реклама. Днес ви срещаме с Игор Болкър, който е световно име в тази област. Има лекции по целия свят, участва в много радио и телевизионни предавания. Той беше един от специалните гости в тази годишното издание на фестивала Media Mix. Една от неговите популярни теории е Mad Men в епохата на Mad Men, или традиционните рекламисти, лудите момчета от Медисън Авеню, ако позволиш тази препратка към сериала Mad Men, в епохата на дигиталните рекламисти и на дигиталните гении. Но повече за разликите, за проблемите и за тенденциите ще видите в следващия материал. People buy things because it makes them feel better. Look, it's very artistic, but it's got no message. Как бихте определили себе си? Като медмен или като матмен? Като традиционен или дигитален рекламист? Мисля, че съм хибрид. В началото бях по-скоро традиционен играч, а сега все повече дигитален. Каква е разликата между едните и другите? Смятам, че Mad Men, момчетата от Медисън Авеню, олицетворяват хората, които преди 60 години създадоха големите брандове с много реклама. Например, спортни стоки, газирани напитки. Те управляваха света. А новото поколение на така наречените Mad Men, дигитални гении, са хора като Лари, Марк и другите, които основаха Google и Facebook, Amazon и Alibaba. Новите хора с неправолинейно мислене и различен светоглед. Те си казват, това никога не го е имало, а трябваше, поне 10 години по-рано. Но по време на презентацията си казахте, трябва да започнем война с Google и Facebook. Защо? Всъщност вече се води война. Google и Facebook разбиха цялата медийна индустрия, събориха много традиционни медийни компании, така че вече трябва да се готвим за битка, тъй като в противен случай ще ни изхвърлят от играта. Ако не ускорим процеса на дигитализация, те ще вземат много от парите ни и вероятно ще ни се наложи да уволняваме хора. Така медии, които съм обичал повече от 50 години, ще фалират. Тогава, какво бъдеще имат медиите? Ако искаме да бъдем релевантни и важни за хората, трябва да знаем всичко за тях, така че да можем да ги обслужваме по-добре. Така както прави Амазон. Амазон ме познава по-добре, отколкото аз познавам самия себе си. Възхитителен е начинът, по който ми предоставят съдържание, а в електронната си търговия ми предлагат точните продукти. Аз пък мисля, че това е лудост. Не искам Амазон да знае повече за мен, отколкото аз знам за себе си. Нещата са различни, ако Google и Facebook не мамят и не лъжат, а са честни по отношение на личните ви данни, но според мен те изобщо не са и за това правят толкова много пари. Спамят с всичко, което имат. Показват ви всякакви реклами, от които най-вероятно не се нуждаете. Необходима е релевантност. Дайте ми правилните продукти, покажете ми онова, което би било интересно за мен, но за тази цел трябва да ви познават. Обаче е редно да имате право на избор и всеки сам да решава да или не. А това гласови команди ли ще са? Гласът ли ще е новият властелин? Смятам, че гласът е следващата врата, която ще се отвори пред нас. Всеки, който е в състояние да говори, може лесно да произнесе това, което търси и вече няма да му се налага да го въвежда с помощта на клавиатура. Това ще е голямо удобство. Виждам го вече с Амазон. Много хора днес казват, трябва ми мляко и сирене, трябва да купувам хранителни продукти. Просто го произнасяте, както срещу микрофона тук и кутията ви свързва с интернет, млякото и сиренето се озовават в пазарната ви кошница и все още можете да решите, окей, ще ги купя или не. Но също така ще можете да изкрещите на телевизора си или да прошепнете, днес съм в настроение за спорт. Ще ми намериш ли хубави спортни предавания? Това ще промени изцяло начина, по който се свързваме, а в интерфейса на потребителя, където сега пишем или кликваме, просто ще говорим. Хей, включи спортния канал, сега! А как можем да се справим с дигиталния нарцисизъм?
Трудно е, особено когато говорите с различни поколения. Аз имам 16 годишен син и смятам, че нивото на комуникационните му умения е ниско, защото той постоянно е в Instagram или WhatsApp, но пък според него моите комуникационни умения са недостатъчни. Той смята, че след като е свързан с 50 приятели през целия ден, значи има много добри социални умения. Така че предизвикателството е, без да избързваме в преценката си, да си дадем сметка как новият свят влияе върху поведението ни. Понякога ми идва да убия някой в ресторанта, защото непрекъснато говори по телефона си, или пък съм с приятел, а той се е вторачил в телефона си и му казвам: "Хей, виждаме се само веднъж в годината. Не е ли по-добре да..." "О, да, извинявай, само секунда." Така че се надявам да се появи алтернатива, за да бъдат хората по-социални без социалните медии. Само че младото поколение би ме изгледало така, сякаш съм някой луд старец. Казвате, интелигентният човек е готов да се промени. Каква промяна обаче можем да очакваме? Четвъртата индустриална революция, това е периодът, в който се намираме в момента. Масов е. Всички имаме достъп до една и съща технология, но именно благодарение на културата и светогледа си можем да се адаптираме към един свят, в който единственото постоянно нещо е промяната.